Много сме мокри всички и така. В това време радва се. Уважаеми гости на Културен център Тракар, днес е една много интересна вечер. Радвам се, че всички вие сте тук. Радвам се, че всички приятели на Мичо, на Герган, на Културен център Тракар са тук. Интересна е вечерта, защото ще видите, че таланта няма граници. Таланта прелива от музика в изобразително изкуство, от изобразително изкуство в музика и така безкрай. И пример за това е Мичо Димитров. На стените тук има едни прекрасни негови работи, които са цикли от времето, което му оставало празно между времето, когато е музицирал. Прекрасни са спомените му от различни катедрали, от различни градове, в които е бил, както и експресиите, които нарисува в своя роден град. Защото тук явно енергията е най-силна и най-силно успява да концентрира качествата си в пространството на листата. Няма да бъда многословен, защото всички тук сме дошли да слушаме него. И ми се иска след това всеки от вас да разгледа работите, които той е направил, които са част от неговата душевност, част от неговия мироглед. Те са едни прекрасни неща с изключително достъпни цени. Тъй, че бъдете така щастливи тази вечер, както съм аз. Приятна вечер! И аз ще кажа две думи. Искам да благодаря на Жорж, че ми даде възможност и прояви смелост да изложи мои неща тук. За мен е огромно удоволствие, че имах възможност да се срещна с него. Искам да благодаря специално и на Гергана, с която работихме през последната седмица. Тя е един прекрасен музикант. А на Жорж искам и да благодаря, че ми отвори нови хоризонти, макар и за няколко дни успях да науча страшно много неща и открих за себе си нови пътища в изобразителното изкуство. Пак казвам на всички ви, това е мое хоби и все още свирам на цигулка. Макар че напоследък повече рисувам, но изпитам огромно удоволствие и да ви хареса. А сега ще ви изпълним няколко пиеси. Ще започнем с Шостакович, роман от филма Стърша.